Ако сте зает човек, който няма време да търгува, но все пак искате да сте част от Форекс играта, това е за вас. Забравяйте да сложите стратегии с милиони индикатори и започнете с нещо простичко и ефективно. Здравейте търговци, особено тези, които се опитвате да жонглирате между работа, семейство и надеждате за финансова свобода. Днес ще ви разкрия една Форекс стратегия, която е колкото лесна, толкова и мощна. Тази стратегия няма в интернет, защото е продукт на вътрешно проучване. Харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да може повече търговци да научат стратегията. Нека видим как работи. Използваме дневна времева рамка. Може да използвате също така седмична или месечна. Аз препоръчвам дневна времева рамка. Основният сигнал на сделка е така наречения поглъщащ бар. Това е ключът към успеха. Гледайте свеж, която напълно поглъща предишната. Така се идентифицира потенциална промяна на тренда. Ето пример за бичи и мечи поглъщащ бар. В края на деня, когато приключите всичко друго, работата, фитнеса, вечерята, просто хвърляте едно око на графиката. Ако видите поглъщащ бар, залагате параметрите на сделката. Как точно става това? Първа стъпка. Идентифицирайте сигнала. Мечи или бичи поглъщащ бар, както ви показах по-рано. При мечи бар, заложете отложена поръчка на ниво 50% от поглъщащия бар. Задавате стоп лос 1 пип над максимума на бара, а take profit съотношение 1:2. При бичи бар, заложете отложена поръчка на ниво 50% от поглъщащия бар. Задавате стоп лос 1 пип под минимума на бара и take profit съотношение 1:2. И тук идва най-добрата част. Вместо да се взирате в компютъра, затваряте го и отивате да гледате сериал, да четете книга или просто да се легнете. Ако отложената поръчка не се активира за 3-4 дни, просто я затваряте. Предимството на тази стратегия са, че отнема само няколко минути на ден. Не ви се налага да правите хиляди микрорешения през деня. Пазарът или ще се движи във ваша полза или няма. Няма място за стрес. Няма сложни индикатори, няма 20 прозореца с различни времеви рамки. Само една графика и ясен сигнал. С нетърпение очаквам да видя как тази стратегия ще подобри резултатите на вашата търговия и как ще нарасне сметката ви. Споделете видеото и се абонирайте за канала. До скоро и успешна търговия!